Ще ти падне ченето как ще изглежда този апартамент след като бъде завършен по дизайнерски проект именно от теб, ако решиш да го довършиш. Продава се в този му вид. Готови стени, готови тавани, поставени осветителни тела. 32 квадратни метра, open space всекидневно. Тук ще бъде позиционирана кухнята, тук съответно ще бъде телевизора, тук ще бъде меката мебел. Ще видите по снимките какъв е проекта и как ще изглежда апартамента. Тук имаме едно санитарно помещение, тук имаме второ санитарно помещение, тук имаме една огромна спалня. Съответно тук имаме втора огромна спалня. Направо, аз лично бих живял тук, но за съжаление нямам парите да си го купя. Отваряме терасата и гледаме това. Тишина и спокойствие в комплекс, който е на 100% разпродаден. Това е единственият апартамент, който се продава на етаж 4 от общо 9 с 2 асансьора. Хора, действайте, това е вашият имот. Малко да забравя най-важното нещо, имаме подготовка за подово отопление, термопомпа и конвектори.